Здравейте! Това видео представя комбинация от два вида преплетени еластични плетки, които си подхождат идеално поради характерната си структура. Схемата е от 6 бримки и 2 реда. Броят бримки на мострата е кратен на 6, плюс 3 за симетрия и 2 крайни. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка, следват 3 бримки на тънката плетеничка. Тук плетем една опакова, лицева пресукана, опакова. Дебелата плетем наметка, 3 заедно лицево за задната стена, след което първите две отново. След това пускаме бримките. И пак тънка. Опаково, лицева пресукана, опакова, наметка, 3 заедно лицево за задната стена и още веднъж първите две заедно за задната стена. Опаково, лицево, опаково, наметка и продължаваме така до края на реда. От опаковата страна плетем аналогично на лицевата. Тук плетем лицева, опакова за задната стена, лицева. След което наметка, 3 заедно, опаково и 2 заедно. И отново лицева, опакова пресукана, лицева, наметка, 3 заедно, 2 заедно. И плетем така до края на реда. Тази симетрична плетка с добре балансирана структура притежава идеална еластичност, която е характерна за всички пресукани еластици. Подходяща е за биета, аксесуари и акценти в дрехите. Би изглеждал добре и като основна плетка на пуловер, блуза или жилетка. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!